Здравейте хора! Сега ще правя скин на Линшо. Ето ми ги тук приятелите. Сега ще правя скина. Ще ви покажа как ще се направи скин на Линшо. Така, отиваме в аватара. Така. Започваме. Първо, кожата на Линшо мисля да я направим малко по-такава тъмничка. Отзаде какво става. Не обръщате внимание на отзаде. Така, сега започваме с дрехите. С Линшо. Първо на първо, като можем да вземем. За това гледайте внимателно. Влизаме на дрехите, на онези на другите букси. След това даваме надолу и ето този. Нали го видяхте внимателно. Така, след това отиваме тези тук на яките и гледаме и някакъв як джинс, като за Линшо. Линшо носи яки работи, така че ето това е като за нас. Взимаме, вижте, в другите взимаме това. Така. Влизаме тук на работата, така свали. Отиваме на прическите. Нищо не забиват. Ето ги. Сега ще търсиме такава подходяща коса, като на Линшо. На Линшо точно казвам, но косата винаги се мини. И не знам какво да сложа. Или е нещо такова сега в момента, или не. Ако искате, може това да оставим. Нещо друго ще разгледаме. Тук колички работи ни се таковат. Взехаме сега отиваме очила за лице. Моля, не ме допусна. Всичко вече. Примерно да стане. Или така, тук не знам какво става. Орангутина на син, всякакви работи. Разни яки работи. Но бе, нали, забравихме Линшо такива много яки мигли. Разни такива. Просто добавяме яки работи за Линшо. Къде са? Те не се виждат почти. Просто можем и махнем и не вършим никаква работа. От тук предполагам приключихме с на Линшо работите. Така. Сега отиваме тук други работи да търсим. Кой е постоянно там? Възможно ли Линшо да носи слушалки? Хайде, възможно е. Така, тук отзад зад нас. Ето тук са повечето яки работи, като за Линшо. Ето тук се започва. Като, например, ето такива разни ключодържатели, като този, яки работи.
стеля тук. Какво ще може и такива, ако Линшо носи. Ой, такива. Не е лоша идеята. Така, за чанта определено не знам. Има чанта с пари на Линшо. Би трябвало да й хареса. Не. Доста претруфено. О, колие. Какво е това? Какво е това нещо? Линшо носи доста хубави работи, така като са декорация. И нещо... Какво последно? Ами да знам, това е. Ето, сега ще ви покажа внимателно нещата. Разгледайте. И това са нещата. И благодаря ви, че гледате видеото. И чао, чао!